Знаете, уважаеми слушатели, че изключителна международна популярност през годините доби фестивала конкурса за Екс Либрис, който се прави в регионална библиотека Любен Каравелов в Русе. И по повод на това възниква идеята за един много интересен проект, който вече е адресиран към по-младите, да бъде създадено от тях умението да работят с Екс Либрис. Аз казвам добър ден на Валентина Караджова. Добър ден и от мен и на вашите слушатели. И тъй като ще говорим за проект, и тъй като е край на годината, бих искала само да спомена, че тази година беше много добра за нашата библиотека, защото работихме едновременно по 4 проекта. Да. Проектът Екс Либрис Екс Публико е последния за изпълнение, който ще премине и в януари следващата година. Както ти спомена, проектът беше провокиран от нашия международен конкурс. Следващата година ще бъде юбилейното 10-то издание. И нашата идея наистина е да привлечем различни публики, в случая с този проект по-млади такива. Проектът се изпълнява по програма Публики на Национален фонд култура, финансиран от Министерство на културата. Както разбирате от самото заглавие, Екс Либрис Екс Публико, желанието ни за публика е много голямо, тъй като фондът, който библиотеката притежава от Екс Либриси наброява вече над 2000. И както се казва, е грехота това богатство и красота за очите да остане скрито във фондовете на библиотеката. Този проект се изпълнява в партньорство с училището за европейски езици Свети Константин Кирилов философ и Дилян Хубанов е, както се казва, нашият вътрешен човек там. Художникът работи с 2 групи ученици, едните по-малки 4-ти клас, другите са 9-ти клас. В неговата програма за работа с тези деца е включено изучаване и опознаване на това непознато, не само за българина, бих казала, изкуство, след което децата ще изработят проекти на екслибриси, а тези екслибриси ще бъдат отпечатани и следващата година ще направим изложба както в училището, така и на територията на другият ни партньор МОЛ Русе. Присъствала съм на 2 обучения на ученици, които организира господин Хубанов, и видях различните реакции на децата, как навлизат от едно непознато изкуство в нещо, което, както децата казват, много ги зарибява. Ама колко годишни деца? Това е интересно. На каква възраст? 4-ти клас и 9-ти клас. 4-ти и 9-ти? Да. И къде беше по-интересно за малките? В интерес на истината по-интересно, защото са и по-големи, беше в 9-ти клас, защото това са вече едни тинейджери, които са се докоснали до различни изкуства, така да кажа. Защото то е философски синтез, който трябва да получи един екслибрис. 14 непосилен за малко дете в 4-ти клас. И все пак информацията, която те получават, може би ще бъде достатъчна, ако попаднат на такава изложба или дойдат в нашата библиотека по време на нашите изложби на Екс Либрис конкурса, да разбират какво гледат, да успяват да различат някои от елементите на Екс Либриса, докато за по-големите ученици наблюдавах интереса им за това как да изразят нещо свое в Екс Либриса, каква да бъде графиката, бъдет на картина, с която да изразят свое чувство или някаква принадлежност, както и какъв надпис да положат. И за мен беше интересен един възглас на една от ученичките, когато би звънеца за края на часа, и тя съвсем спонтанно каза: не ми стигна времето, искам още. Ясно, че ще има и още по този проект, защото той няма да свърши в един месец.
Той отива до края на годината, нали така? Проектът стартира от септември и ще завърши януари следващата година. Надяваме се в самото училище и в МОЛа самите ученици и гражданите, които ще видят паспортираните нови екслибриси на децата, да се радват на възприемането на това прекрасно изкуство. Само да отбележа, че техния старт на учениците в този проект беше в Екслибрис фестивала, който се проведе в библиотеката през септември. Тогава, навън в градинката пред библиотеката, господин Хубанов заедно с учениците демонстрира изработването на един екслибрис, както и пред минаващите граждани. Да, благодаря.